Срещу него Лазар Тодев. Си 10 професионални матча в формат ММА, категория тежка. Играме срещу най-добрите бойци на България, с лично тегло от 98 кг и 100 грама, Христо Йорданов, Бажичката! Срещу него е представител на град Хасково, който тренира ММА от 2 години. Агресивният и непредвидим файтър с тегло от 110 кг. Рефер на двобоя Росен Русев. Ну, это не так, что я не знаю, что я не знаю.
Той ти не рапува, не има въздух. Технически нокаут Лазар Тодев! Награда за победителя от Big Boy Shop.